когато имаш идея и искаш тя да стане факт, трябва да има хора, които да я подкрепят в парламента. И когато броя им е стабилен, това става много лесно. Много за кратко имахме такъв период по време на правителството на академик Денков, когато всъщност аз успях да покарам едни много важни мои идеи и стана изненадващо лесно на фона на всичко останало, което се опитвахме да правим през другите месеци и години даже. Така че да, много по-лесно е, никой не ти блокира, не ти правят мизерии, защото се оказва, че умението да правиш мизерии се цени много, а умението всъщност да направиш тия реформи някъде потъва по трасето. Ако имаш стабилно мнозинство, ако има достатъчно хора, които те подкрепят, става по-лесно. Вчера, вярвам всеки от вас е видял какво стана в Унгария, те ще имат много труден път напред, но най-важното условие, за да си постигнат нещата, го имат. Имат мнозинство. И аз почнам там, че няма перфектни закони. Законите винаги се прилагат от хора. Така че ако трябва да гледаме защо е такава системата у нас, и политиците решават кой да бъде главен прокурор, кой да бъде в различните регулатори, съдебни ръководители. Истината е, че защото се злоупотребява. Също бих избрал други отговори, защото администрацията е следствие. Истинският проблем с излишните разходи са две неща. Едното е лошо написания бюджет и закони, които задават правилата как се харчат парите. И второто е прозрачността. Изобщо не е случайно това, че примерно в програмата за общините веднага скриха служебните правителства къде отиват парите, как се харчат. Изобщо не е случайно, че от бюджетите на Асен Василев веднага след като падна нашето правителство отпадна член 5 в бюджета, в който е описано всичко как се харчи. Така че едно от най-мощните средства да се преодолеят не просто излишните, те понякога са вредни харчове, е прозрачността и правилните закони и бюджет. Това е за мен и аз нямам правилни отговори, аз нямам съмнение в това.